Добър ден, уважаеми зрители, и честит празник! На 6 септември преди 130 години в Пловдив бе извършен исторически акт, с който предците загърбиха личните си интереси, показаха политическа зрялост и извоюваха съединението на Източна Румелия с княжество България. С мъжеството си те се изправиха срещу великите сили и доказаха, че страната ни има своето място в Европа. И в днешния празничен ден вие гледате предаването Код култура. Месец септември традиционно започна с множество културни събития. В следващите минути ще ви направим съпричастни на част от проявите, ще ви дадем възможност да се докоснете до световете на различни художници, да потърсите и откриете най-близкия до вас, а може би да намерите своята картина и да видите нейните послания, да отделите малко време от това, което никога не ви достига, за да се огледате наоколо и да се умеете да се зарадвате на нещата, които правят живота ви по-красив. Днес в предаването Код култура – изложба 130 години обединена България. Експозицията е едно интересно пътуване през историята с много емоция, красота и поглед на даровити българи към събитията, свързани с съединението на България. Ампасан. Под това мото преминават тази година национални тесени изложби. В три къщи на старинен Пловдив – Пълбановата къща Хиндлиян – и къщата на мексиканското изкуство, доцент доктор Галина Лардева, куратор на проявата, е селектирала за участие творби на 9 автори. С пищен купон и откриване на изложбата Пътят към Голгота на Димитър Войнов син, галерия Възраждане отбеляза 20 години от създаването си. На празника пред приятели и почитатели беше представен и новия луксозен албум 20 години галерия Възраждане. 170 страници, 74 автори, много илюстрации, фотографии и данни за творците. Останете с предаването Код култура. Творбите в изложбата 130 години обединена България са от фондовете на Градската художествена галерия в Пловдив. Голяма част са закупени от мащабната национална експозиция, направена в града под тепетата в чест на 100 годишнината от съединението на България. Тук присъстват няколко неща, които не са много характерни за изложбите, които обичайно правим. Защото тук има един много интересен микс между чисто исторически моменти, факсимилета от документи, от снимки от епохата, карти, които показват Сан-Стефанска и Берлинска България, както и творби, които са от художници, съвременници на участниците в тези събития, и картини от художници много по-късно, много по-съвременни. В картината, с която всъщност започваме, най-голямата в началото, това е една картина на покойния художник Йоан Левиев, Разделя и владей, в която се показани всички представители на големите, великите сили, които някак си, без да са стъпили на земята, някъде от високо се разпореждат с съдбите на тази клета изстрадала земя, и тяхното решение пада като тежка мълния и разцепва на две не само просто територия. Разделени са семейства, разделени са близки хора, които не просто отиват да живеят в две различни къщи, те отиват да живеят в две различни държави. С характерния си стил той показва както достоверността, включвайки съвсем достоверни оръжия, епулети, ордени и така нататък от епохата и лица на епохата, съчетано с специфичното му чувство на монументалист, което изгражда една драма, поставя в един много голям мащаб и постига въздействието, което неговите творби винаги са постигали. Следва един раздел, който е посветен по-скоро не само хронологически на събитията, предхождащи съединението. Тук се включват страшно много общественици от следосвобожденския период, хора, които ние свързваме примерно с книгоиздаването, с рисуването, с писателството, с въобще с обществената дейност, и затова тук могат да се видят лицата примерно на Константин Величков, на Стамболов, да се види примерно един така доста почти неизвестен свещеник от времето на Данчов, но същевременно да се видят в старинните гравюри и самият
княз Александър, който е тен участник и е посрещнат на 9 септември, след като е преминал 6-1885 радушно от населението на града. Тук са, разбира се, и Чардафон, всички тези хора, които имат пръст в това дело. Наред с факсимилетата, наред с текстовете, наред с историческата част присъстват и тези картини от този период, от по-късния период, говорим за 1985 година, и те представляват един великолепен илюстративен материал към изложбата, който ни позволява да я възприемаме не просто като един исторически документ, а да видим отношението и тръпката на всяка една личност от художниците на България, защото към този въпрос мисля, че това е една изложба, която ние подготвихме с огромно желание и резултата се вижда. Тя е много сериозна, много задълбочена и много добре направена и обмислена изложба, но тя има и своята мисия, тази изложба. Да се опитаме, да си помислим дали бихме могли да бъдем поне малко така родолюбиви, така искрени към родината си и толкова много да искаме да й помогнем. Традиционно на 1 септември бяха открити националните есенни изложби. Започнали през далечната 1967 година, те устояват във времето и се утвърждават като един от най-престижните художествени форуми в България и са представителна платформа за българското изящно изкуство. За трета поредна година изложбите се селектират от изкуствоведа доцент доктор Галина Лардева, която ги обвързва в един кураторски проект. През 2013 проявата премина пред мотото. През 2013 проявата премина под мотото «Форсиране на избора». 2014 беше отстранени системи, надслова тази година е «Ампасан». На френски означава мимоходом и е популярен термин от шахмата. В изложбите тази година участват 9 творци – Ирина Георгиева, Искра Благоева, Йоханес Артинян, Илко Николчев, Камен Старчев, Кирил Чулаков, Миглена Йончева Николова, Саркис Нерсисян и Трепка Петкова. Аз като изкуствовед и като куратор, всъщност пък го изследвам като така повод да свържим визуалния образ с други пространства. Всичко това, което ни заобикаля пътюм, да се така взрем малко в съзърцанието, в тези пространства и образи, които съществуват, но не им обръщаме достатъчно внимание. Някакъв вид стоп кадри, някакъв вид така прехвърляне на мостове от едно изкуство към друго, от визуалния образ към литературата, от скулптурата към рисунката, от скулптурата към живописта. Нали, всичко това, което е много всъщност интересно днешното съвременно изкуство и в този смисъл есенните изложби така, искам да бъдат място за най-съвременно мислещи автори. Не непременно млади в никакъв случай, а хора, които имат интелектуален подход към визуалния образ. Не просто ини картини, не просто ини скулптури, а неща, които свързват образа и с други пространства, отвъд самата им форма. Друго голямо усилие, което си струва и което така искам да подчертая откакто ги правя като арт-директор, е, че каня автори, които работят и в чужбина и живеят така трайно в чужбина и които имат кариера и извън България. Тази годишното издание, това са Кирил Чулаков и Ирина Георгиева. Кирил Чулаков живее в Италия, тя живее в Австрия. Другите пък автори са с множество награди. Например, имаме два дебюта, така, живопис. Миглена Йончева Николова всъщност представя първата си самостоятелна изложба, независимо, че е носител на награда ЕСЕЛ за тази година. Награда ЕСЕЛ е една от най-интересните и така ключови награди за Централна и Запад и Югоизточна Европа. Другото име дебютно е Трепка Петкова. Тя е току-що завършила класа на Андрей Даниел, професор Андрей Даниел в Националната художествена академия и е пловдивски възпитаник. Ето още едно усилие, нали, да
така, да мотивирам и млади хора, които са произлезли от Пловдив като начална стъпка. Искра Благоева е автор, който млад, който е вече жалон в живописта, наистина. Тя се занимава и с живопис, с инсталации, също има много, много и зад граница изяви и е така, един от авангардните ни автори в момента. В живописта Камен Старчев е пък също с интересна творческа биография. Той е завършил скулптура, занимаваше се много с музика след академията. Сега пък прави дигитален печат, нещо, което не се прави в България от много хора и го прави перфектно, страхотно интересни неща и усъвременява графиката, така да се каже. Саркис Нерсисян пък е пловдивското име в скулптурата и представя една композиция, която е много свързана с рисунката, независимо, че е от класически за скулптурата материал, метал. Илко Николчев и Йохан Артинян пък правят сай-специфик работа. Нали? Те си я наричат скулптура, защото са си пристрастни, те са си така, много професионално ангажирани с скулптурата, но те осъвременяват от много години така, понятието скулптура въобще. Работят с цвят, работят с рисунка, работят с нетрадиционни материали, в случая даже плат и дървени конструкции. Така че има много неща, които да се видят. Есените изложби са така, големи ми стремеж и дано да успявам да бъдат място, където не си сверяват часовника и зрители, и галерии, и така, хора в изкуството. Кирил Чолаков е един от авторите, които Галя Лардева е поканила за участие в есените изложби. От дълги години той живее и работи в Италия. Творбите му са подредени в дълбоката зала на Балабановата къща. Серията си рисунки художникът е нарекал «Къща отвъд света». Тази изложба има много истории, които на практика се наслагват една върху друга, оплитат се, разбъркват се. Не могат да се четат както едно писмо или една книга с една логична наративна нишка, но образуват изображения. На практика тази изложба е едно мое връщане към България. Аз от години живея в Италия и трябва да кажа, че всеки път, когато се връщам тук, заварвам все по-малко от моите любими персонажи. Виждам как те си отиват. Една цяла генерация от хора, най-вече на годините на моите родители, си отиват. Стават все по-малко. И аз усещам все по-силно този SOS, но не за преживяване, за спасяване, а по-скоро за достоинство, за достоинство на паметта. Още повече, че с тях си отиват занаяти, цял свят от морал, от много неща. На практика тази изложба е посветена на генерацията на моите родители, както и на една книга. Това е книгата на великия за мен писател Георги Данаилов, която се казва «Къща отвъд света». И която за мен е, заедно с други текстове, които са от Йордан Радичков, от Константин Павлов, от Цветан Тодоров и които са вътре в тези картини, са имали значение. Значение да определят траекториите на моята културна идентичност, живеейки между тези два свята. Защото на практика аз не мога да кажа живея в Италия или живея в България, живея вече в едно много особено пространство. Едновременно отвън и отвътре. Значи, гостенин тук в София или в Пловдив и от дома в чужбина, което пък е наистина моя дом. И мисля си, че ако има нещо, което да свързва наистина тия два свята най-вече, това са приятелите
и слава Бог още и родителите ми, с които живееме в присъствие и в отсъствие, бих казал. На практика един ден, тръгвайки си за Италия, ме среща един мой братовчет и ми казва: тръгвате ли? Тръгвам. Еми, вие сте като Щъркелите. Еми, викам, трябва да си ходим. И ми разказва историята за Щъркела. На практика ние имаме вила на едно селце към Радомир, то се казва Извор, едно чудесно селце, което е на пътя на миграция на Щъркелите. И те от край време, всяка пролет идват, за да си тръгнат на 18-19 август, винаги. Една година, разказва ми братовчет ми, вика, един от тях не е тръгнал, останал. Вика, дали беше болен, дали беше стар, аз така и не разбрах. Обаче, вика, като дойдоха мъглите, там си стоеше на гнездото и хората почнали да му носят да яде. Най-вече един от персонажите в селото, който му казват Бухемо. И така те направили приятелство с Бухемо. Той му носил да яде, а после Щъркела слизал от гнездото и го изпращал до къщи. И казва братовчет ми, като запръска първия снег, той вика си го прибра у дома. После слизал в кръчмата и в магазина и разказвал на хората, че Щъркела е животно много сполучливо за компания и всичко си разбира. И Щъркела го следвала насякъде. И така, когато слизал там до магазина за хляб или слизал до кръчмата да удари по една-две ръки, селените обаче не го пускали Щъркела вътре, защото животно си е все пак, значи животното си стои отвън. И така този Щъркел с часове стоял отвън на вратата да си чака, да си се приберат вечер през нощта. И така, вика, изимил Щъркела, т.е. минала зимата, и когато се върнали отново Щъркелите през пролетта, нашия тръгнал да ги посрещне, литнал да ги посрещне, и те, вика, го отрепаха с клюновете. Значи, тая история ми остана наистина за известно време в главата. Тя ме очарова с две неща. Аз я намирам много балканска, защото от една страна е приказна, а от друга страна е много жестока. И най-вече поставя толкова много въпроси. Толкова много въпроси. И на практика аз не съм правил кой знае какво в тази изложба. Аз застанах до Щъркела в зимната вечер и гледах кой минава. Аз мисля, че връщането назад винаги е романтично, винаги е наративно, а общо взето не се знае кое е и назад, кое е и напред. Тоест, в тези работи не ме е интересувало, или поне съм се стремял да не го правя, да давам послания и да давам определения. В тези работи аз се стремях да извикам персонажи, а те сами по себе си търсят да държат дистанция, за да носят своята мистерия. Нямат голямото желание да бъдат впрягани и да работят за някаква теза, за някакво послание. Още повече пък да бъдат примчени в някаква история, която пък се стреми да даде някакви определения за света и за времето. За мен беше важно аз да не плаша моите персонажи, точно като Щъркела да седа, да гледам кой идва, кой минава, кой изчезва. На практика тези картини, това е един дълъг период, аз ги правих за една година. Всеки ден ставах, взимах един молив и започвах да пиша. Той е като една медитация. Естествено, всичкото това, което аз съм написал, е невъзможно да бъде прочетено. Той не трябва да бъде прочетено, както е в нашите спомени. Ние не си спомняме всичко. Ние имаме едни такива, поне според мен, идеи, спомени, за неща, които трудно се влиза в детайла. И въпреки това, ето, бих казал, че тези неща приличат по-скоро на първите снимки, тези от първите фотографски техники, когато за експозиция се изисквало много дълго време. Те са черно-бели и приличат на зърнестата структура на една такава стара снимка.
проекта «Какъв вид е експониран двора на къща Хиндлиян», Йоханес Артинян и Илко Николчев се вписват в надслова на изложбите «Ампасан». Ампасан по принцип е шахматен термин и всъщност популярното българско име, когато се играе шах, се казва битополе, нали, минаване през битополе. Но да, до голяма степен това е някаква такава работа, това, което правим. Това е един вид рисуване, мимолетно рисуване в пространството с обем. Ние го наричаме скулптура, защото по принцип сме скулптори и работим с форма. Но то би могло да бъде наречено по най-различни начини. Нали? Може да се каже, че това са обекти, инсталации и така нататък. Така че... Но мисля, че покрива до голяма степен темата на изложбата, защото това е точно рисунка в пространството. Това е един проект, който съществуваше като проект в нашата група 7+1. 99-та година, когато Пловдив беше съпътстваща културна столица. Трябваше да се реализира тогава и общо взето беше натоварена, освен с пластични, с доста така смислови значения, защото според нас голяма част от хората в България, които не успяха да бъдат напълно адекватни на някакви промени, общо взето застанаха в някакъв такъв стадий на какъв вид. С тази разлика, че не се знае дали ще излезе пеперуда от нея. Или, тоест има и някакъв литературен елемент във всичко това. За нас това си една и чисто творческа работа. Всеки може да натовари с каквато си желая философия. Надявам се да се хареса на зрителя и да всеки да се доразвие по собствения си философски начин. Но нашата цел е основно, нали, чисто визуалното въздействие. Затова залагаме и на цвета в случая, и на формата, и на играта, и на това да се забавляваме, да направим една хубава пластична работа. Когато казах, че това е работа, която има някакъв литературен елемент, също като Илко не искам това да бъде преекспонирано, защото в крайна сметка това е една до голяма степен естетска работа. Нали? Сега сравнението е малко нахално, но примерно Христо, когато прави своите неща, той е казвал почти на всички, които са опитвали да търсят така малко подволателя в цялата работа, че всъщност основната му цел е чиста естетика. Просто да направи така, че да създаде една среда, която да бъде до някъде красива, до някъде да проблематизира. А оттам нататък наистина е важно хората, които го гледат или зрителя, той да си завърши приказката, той да си завърши историята. Нали? Според нас изкуството няма за цел да казва цялата азбука от А до Я. Следващата седмица в предаването Код култура ще ви представим и други участници в националните есени изложби. Галерия Възраждане, създадена през 2015 година към едноименното читалище по идея на напуснали ни рано писател и журналист Димитър Атанасов. По това време той е секретар на читалището. В Арцелона галеристите Краси и Сима Лекси ви представят само съвременно фигуративно изкуство. Свои творби показват както утвърдени имена, така и млади и непознати на широката публика творци. За 20 години в галерията са експонирани 450 изложби. Показани са над 12 000 произведения на изкуството, които са видени от повече от 120 хиляди души. 40 художници са направили своя дебют в галерията, а за първи път в Пловдив са представени над 115 автора. През 2006 година в нощта на музеите и галериите престижният пловдивски арт салон получи първа награда – скулптурата «Полет над Пловдив» за галерия номер 1, а през 2010 е удостоена с златна значка, златна книга и специален сертификат за почетен статут на институция с висок престиж и обществено признание в областта на културата. Наградата се дава от Съвета на Европейската научна и култура на общност, официалното представителство в София. Същата година Краси и Сима Алексиеви са куратори на националните есени изложби. С проекта си «Тялото» те показват изкуството на 20 творци. За тези два десетилетия си крият три думи. Труд, любов, мисия. И всичко останало е излишно. Всичко останало е вече повторение на казано преди това.
И радвам се, че наистина труда, любовта и мисията могат да устискат в какъвто и да е живот, в каквито и да е дни. Могат да устискат и човек може да направи нещо, нещо качествено, нещо духовно. Защото е ясно, че с много пари и с мошенничество, и с грабежи се правят много по-големи работи, но може би те не носят онази искра, онази духовна искра, която носи любовта, честният труд и мисионерството. В творчески и духовен план очакванията, с които започнахме преди 20 години, се оправдаха. Доволни са галеристите. Факта, че сме тука и продължаваме, че правим този празник, че събираме приятелите и ценителите, доказва, че духът е много по-силен от всичко останало. Стига да умееш да устискваш, разбира се. И радвам се, че показахме толкова много художници, събрахме такава прекрасна публика, научихме да гледа на красотата по един особен начин, научихме да се вълнува от картините, привлякахме наистина прекрасни автори, които показахме, направихме тези прекрасни издания, албумите ни, което не е направено от никой в България за тези години. Новия албум, може би е най-мащабното нещо, което правим, което сме направили досега. 170 страници, 74 автора, много луксозно издание, всеки автор си има по 2 страници и гордо се за галерията и голяма радост, защото в тези години, когато всичко се размива някак, когато европейското нашествие или бих казала глобалното нашествие се опитва да заличава етносите, опитва се да заличава народните пластове на дадена държава. Ние правим един албум, в който, надявам се, увековечаваме, въпреки тази дума е малко силно, но все пак оставаме за бъднините 74 имена. Тези имена няма да бъдат забравени, няма да бъдат загубени, те ги има. В този албум те ги има. Всеки извървява своя път към Голгота. Пътя към Голгота се върви цял живот, особено в изкуството, особено в България. Ето и с изложбата на Димитър Войнов син, която сигурно му е 8-9. Всяка изложба той прави крачка по пътя си и ние заедно с него и с другите автори, които показваме, изживяваме взаимно мечтите, надеждите си, болките си. Преди 20 години започнах с много ентусиазъм, казва си Алексиев. Беше и като училище, като университет, защото си на пазара, защото си в реалността, всеки ден, с променящата се среда. Си факто мога кажа, че до сега се учих. Макар, че продължавам, въпреки 20 години, въпреки 450 изложби и всичко, постоянно нещо ново научаваш. Ентусиазма си остава. Ентусиазма си остава, просто вече гледаме да е по-премерен, по-професионален, да не летиш в облаците, пък те много бързо те свалят долу. Опитваме се да намерим средата. Димитър Войнов син е от любимите автори на галерията. След 6 години той отново показва свои картини в арт-салона, а надслова на изложбата му е Пътят към Голгота. Една много изстрадана за него изложба, защото е посветена на много близък негов приятел Боби, който нелепо почина в катастрофа преди няколко месеца. Изложба, която му е минала през и душата, и през сърцето. И може би не е случайно, че съвпада точно и с 20 годишната на галерията Пътя към Голгота. За тези 20 години имаше много трудности, но въпреки това щастливите усмивки бяха повече, защото изкуството създава само радост, а всяко откриване на изложба е празник, категоричен е Алексиев. Галерията е нещо прекрасно, тя не е работа, тя си е мисия, тя е живот. И да работиш, да се занимаваш с изкуство, да имаш досег до едни от най-големите творци и едни от младите, които някога ще бъдат най-големите, защото една галерия събира не само художници, тук идват писатели, музиканти, артисти. С нищо друго не може да се сравни. От 2001 година галерията дава награда Art Media за журналисти, отразяващи културния живот, а от 2005 връчва приза Сребърно възраждане за постижение в изобразителното изкуство и лична съпричастност към галерията. Освен тези награди, на празника имаше още много приятни изненади за приятелите и почитателите на изкуството. Да пожелаем на галерия Възраждане, на незагубилите ентусиазма си Краси и Сим Алексиеви, още много качествени изложби и повече публика.
Това беше всичко в предаването Код култура за днес. Екипът ни ви пожелава празнично настроение. Бъдете с нас и следващата неделя.